втора глава, стих първи. Развесели се сърцето ми в Господа, въздигна се рогът ми чрез Господа. Разшириха се устата ми срещу неприятелите ми, защото се развеселих в спасението ти. Няма друг свят, какъвто е Господ, защото няма друг освен теб, нито канара като нашия Бог. Не продължавайте да говорите горделиво, да не излезе високомерие от устата ви, защото Господ е Бог на знание и от Него се претеглят делата. Лъковете на силните се струшиха, а немощните се препасаха с сила, ситите се пазариха да получат хляб, а от гладните престанаха да гладуват. Дори неплодната роди седем, а многодетната изнемощя. Господ умъртвява и съживява, сваля фада и извежда. Господ усиромашава човека и той го обогатява. Смирява човека и го въздига. Въздига бедния от пръста и възвисява сиромаха от бонището, за да ги постави да седнат между князете и да наследят славен престол. Защото стълбовете на земята са на Бога, на Господа, който и прави на тях вселената. Ще пази стъпките на светиите си, а нечестивите ще погинат в тъмнината, понеже с сила няма да наделее човек. Противниците на Господа ще бъдат сломени, ще гръмне от небето против тях, Господ ще съди краищата на земята и ще даде сила на царя си и ще въздигне рога на помазаника си. Да бъде благословено Божието Слово. Може да седнете, мили брати и сестри. Това е песента на Анна. Ако си спомняте, в Стария Завет майката на Самуел казва, че през 1500 година, когато Мартин Лутер, бащата на реформацията, идва време да учи и баща му, който е бил миньор, иска най-доброто за сина си и го е направил всичко възможно да отиде да учи. По това време не е имало университети светски, всичко е било свързано с манастири, с църкви, с катедрали, така наречените манастирски училища. А, ние в България сме имали такива килини, само че там е като било в манастири. И бащата е искал Марти Унтер да учи право и го завежда в такъв университет. Разбира се, всичко е на латински, защото се учи римско право, римски закони и тия неща. И в един от моментите, когато той трябва да учи нещата, изведнъж в библиотеката попадна на една книга, която никога преди не бе виждал в живота си – Библията. До този момент Библията първо е била забранена да се чете. Второто е, всички богослови, които са били, са имали, примерно, доктор по богословие, но са чели коментар на коментар на коментар и всъщност никой не е чел, Самата Библия била е налична само на латински език, все още няма преводи, печатницата на Гутенберг не е измислена. Та, ако не знаеш латински, ако не си от висшия клир да имаш достъп до Библията, ако не си богаташ да можеш да платиш Библията да бъде принтирана или с приписана, нямаш достъп до Божието Слово. И Мартин Лутер, ровейки се в библиотеката по своите си работи, изведнъж намира библията и като всеки един от нас за първи път попадайки и така отваря някъде по средата, не почва от началото и отваря на книгата, която ще с Божия помощ ще се опитаме да разгледаме през те няколко месеца. Това е първо царе. И разбирайки, че е библията, той си казва, ага, значи тук ще има догми, тук ще има философия, тук ще има мисли на църковни отци, защото това е било църквата по това време. Тук ще има заповедите на папата и всичките работи. И отваря първа книга на царете, първа глава и чете една история за една жена, която не може да има деца. Която се казва Анна. Която отива пред Господа и му казва дай ми син и ако ми го дадеш, аз ще ти го върна. Той ще ти служи до края на живота си. И четейки историята, той разбира, че всичко това се случва в много тъмни, мрачни дни в израелската история. Той, който трябва да е свещеник, се оказва, че изобщо не си върши работата като хората. Синовете му, които трябва да ги наследят, се оказва, че са по-големи нечестивци от, от, бащата. И самия народ, самия, самата държава е в един огромен Упадък. И Мартин Утер, четейки това, се вдъхновява. И оттам започват и ни леки желания повече и повече време да прекарва с Божието Слово. Това, което най-го задачава е, че отваряйки Библията, той не намира догми, не намира правила, ами открива истории. За това как Господ се е показал велик сред своя си народ във всяко едно поколение. И това е книгата, която ще изучаваме. А, стиховете, които прочетахме преди малко, са стиховете на Анна, на която Господ и отговаря на молитвата и дава дете. И това е нейната песен. И минавайки през книгата, аз съм уверен, че вие ще видите, че това, което е записано в тая песен, 10 стиха, едно обобщение на цялата книга, първо царе. Библията е една история за Божият обич, за Божията грижа, за Божията благодат към всеки един от нас. Даже апостол Павел в Новия завет, римляни 15 глава, стих 4 казва, защото всичко, което е било описано отпреди, говори за Стария завет, е било описано за наше получение и чрез твърдостта и отехата от писанията да имаме надежда. Та която и книга да отворим Библията, твърдост и отеха, твърдост и отеха, която трябва да произведе в тебе надежда. Което означава, мили брати стри, че ако ние не си четем Библията, твърдост и отеха няма да дойдат и надежда няма да дойдат. Ще почнем да търсим надежда и отеха във всяко друго нещо, но не и в Бог. Историята е интересна на първо царе. Интересно е по много причини. Една от тях, например, е факта, че първо и второ царе обхващат период от 100 години. Имаш Самуил, имаш Саул, имаш Давид. Грубо 100 години. Трета и четвърта книга на царете обхващат период от 400 години. В, в две книги има толкова много, как да кажа, натъпкан, хубав. Материал. Между другото, повечето уроци за неделно училище са взети от първа и втора книга на царете. Защото там е изпълнено с поучителни истории и неща, които дори, дори децата трябва да знаят какво става за теб и за мене. Цялата книга, първа и втора от царе. Са важни с това, че има няколко неща, които ги описват и надявам се това, през което ще минем, това няма да е като обикновена проповед, която сте чували. По-скоро ще е нещо, което се надявам да ви окоръжи тази вечер, като си седнете и да четете колкото можете повече от тази книга и утре, и до другата сряда, и следващия път. Книгата се описва първо с герои. Ама герои ама не са такива смели герои, за които ние пеем в детските песнички, ами са недостойни. Въпреки че са герои, постоянно се провалят, Господ постоянно ходи и оправя баките в техния живот, някой път ги наказва, някой път им помага, но са като провалящи се хора. Но ако някой тръгне да прави филм по книгата първо и второ царе, ще му трябва поне 100 а, актьора, които да, да, играят. Искам само да ви прочета няколко от имената. Анна, вече говорихме за нея, нейната молитва, прочетахме песента Прославата към Господа. Или нечестивия свещеник Самуил, първия цар Саул, неговия син Юнатан, Давид, Голят, Филистимци, Бог, който се казва Дагон, Йоав, Силните мъже на Давид, 30 човека на брой, които са изборени и се казва, че всички трепериха от тая дружина мъже. Натан, пророк Натан, Авенир, военачалника Михала, една от жените на Давид, Авесалон, Амнон, Вицавее, Тамар, Навао, казва, че бил е зъл и суров и Авигея умна и красива. И ще видим женски образи, които са верни на Бога, които могат да дадат надежда за всеки един от нас. Имаме Дуик, Едомецът, Авиатар, Мефибушет. Имаме един, който е наречен Ихавот, което между другото означава Божията слава се отегли от Израел. Представете ли се така да се наименувате детето? Божията слава си, си отиде. Та някои от тия герои са в добрия смисъл герои, а някои са и злодеи. Цялата книга е една огромна трагедия. В книгата, като почнете да четете, ще видите, че има войни, има убийства, има изневяра, има изнасилване, кръвосмешение, екзекуции, има обезглавяване, има хора с отрязани ръце, хора с отрязани крака, има човек, който виси на косата ти е прободен с четири копия. Един цар, който Божия пророк отива и го нарязва на парчета, посича го. Имаме обесвания, имаме и самоубийства. Та, ако си мислим, че индийските, турските, корейските сериали или тези работи са интересни, вие просто не сте чели Библията мили братя и сестри. Не сте чели с отворено сърце, не сте чели така, че да вникнете вътре в историята до, до степен, че да се гневите, когато някой прави нещо такова. Аз съм забелязвал, ам, когато съм посещавал някои хора, които гледат сериали, ми, те са ядосани от сериала, който с нощи нещо е направил. Ме викам не, като четеш Библията, не са, ли, не са ли ядосваш някой път на глупостта, която тие хора правят? Ми не толкова е интересна, толкова е пълна с благодат. Имаме 3 метров висок великан, великан който има синове. Един от синовете има 24 пръста на краката и ръцете си общо. По 6 на ръцете и по 6 на краката. Имаме тела, които са разпилени, тела, които са изгорени. Имаме лъв, който текста казва е убит в един роб, в много снежен ден. И абсолютно всякакви неща описва. Има язви, има болести. Едни от тях са хемороиди, другите са плъхове, третите са рани, които вървят по хората. Имаме и трагедия. Имаме Анна, чиято молитва прочетахме, която е толкова ядосана на Бог, че няма да яде докато Бог ни даде това, което иска. Имаме Или. Първосвещеника по това време, който служи в мястото, където хората трябва да имат богослужения с Бог. И текста ни казва, че беше стар и беше тежък. И ако обърнем внимание на текста, ще видим, че е бил тежък, защото той и синовете му, когато хората са принасяли жертва, за Бог винаги е отивала тластината, тя се изгаряла, а мървката е можела да бъде изядена. Той и синовете му са взимали директно от ултара, сланината и са я яли. И той е станал дебел. И имаме Анна, която е никаква и казва, аз няма да ям. И имаме той, който така се ушишал, че самият текст казва, че е бил стар и тежък. И имаме двете противоположности. Та, книгата е много интересна. Единият Господ го благославя, другия Господ му казва, повече от твоя род няма да има свещеници. Заради ти на, на живот. И той и синовете му. Синовете му пък правят неморални неща. Че и хората ги наблюдават, и хората казват, но, но няма, няма, спирка. И до такава степен той дом отива надолу, отива надолу, защото един от внуците на Или, казахме, се казва и Защото работа е толкова дебела в народа и в ситуацията. От другата страна пък имаме Самуил, Другата сряда ще навлезем в тази история. Самуил, който не е пророк, ама върши ролята на пророк. Не е цар, ама ръководи Израел, докато дойде първия цар. Не е свещеник, обаче изпълнява свещеническите действия, докато дойде истинският, добрият първосвещеник по времето на, на Давид. И, Сау, и а, Самуил го виждаме толкова добър, толкова обгрижващ, толкова да, да, грижовен към хората, жертва и жертвоготовен и всяка възможен начин. накрая хората му казват, не те искаме уволнен си, много си стар. Самуил, Саул пък, извинявайте, царят, който идва след него той показва безумие извърших. Буквално на еврейски думата се привежда играх на глупак, Тоест аз станах шут. После пък имаш другия цар, описан в историята, който казва пред тебе и само пред тебе съгреших. Та Те имаме различни персонажи, от, от най-глупавия до най-честния, до такъв, който е топадат остава, топадат остава. Имаме и Юнатан, синът на Саул, може би един от най-добрите приятели на Давид, много са били близки, много са били заедно, обаче Юнатан е разкъсан между вярност към баща си и вярност към Давид. И трагедията на цялата история е, че накрая умира заедно с баща си, а можеше, можеше да избяга и можеше да бъде да бъде спасен. Та имаме и драми, имаме и семейни драми, имаме и всякакви възможни проблеми. Имаме много странни моменти. Давид един ден решава да преброи народа. И по едно време правиш преброяване на народа, да видиш колко данъци можеш да получиш и да видиш колко армия можеш да имаш. Един вид не се доверяваш на Бога. И Божия гняв пламва срещу Давид спомняте ли си какво става? 70 000 човека умряха за три дена. Страшна книга. С Бог шига не бива. От една страна имаш надежда, имаш утеха, имаш радост, от друга страна виждаш Божията святост и това, че с него няма, няма шикалкавене. Имаме и Йоав за те от вас, които обичат силни и бойни мъже. Той мъж е бил такъв военачалник, толкова силен войн, че сам Давид, който знаете и Мечка е борил, и Лъв е борил, и Голят е борил, и тези работи, сам Давид се плаши от него. И Юаф накрая заради гордостта си, надменността си, поради голямата си сила и възможност, е екзекутиран от сина на Давид Соломон. Имаме и Михала, дъщерята на Саул, която Саул, мъчейки се да привлече Давид към себе си, а не да му бъде противник, му дава дъщеря си за жена. И там Михала е известна с жената, която е проклета да няма потомство след това от Бог. Един вид, тя умира и край. Повече няма нищо говорено за нея. Защото се оказва, че характера на баща и на надменен човек – се принася и на нея. И когато Давид в смирението си, поклонението си към Господа, става като обикновен израелтянин, а не като цар, Михала каза: Аз видях един глупав човек да танцува. Давид каза: Аз пред Господа танцувах. И в този момент тя беше проклета от Господа. Страхотна книга. Виждаме великите да се снишават, виждаме нишите да се увеличават. Постоянно битки, постоянно борби и ние пеем. В нашите песнарки има борба не е престанна, е то с наш живота. Като четем тая книга, няма как и е ние да не получим, да си кажем а, а, ма то такова, то също. Особено когато отворим псалмите на Давид. По принцип, когато си тъжен, когато си в безисходица, когато, как да кажем, са ти потънали гемиите, отваряш псалмите. Там Божиите хора, Давид и които други са писали, изливат сърцата си с негативни мисли, с позитивни мисли, мисли на радост, мисли на, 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 очудване. Има даден момент, където Давид пише, Боже, къде си? Да не би да си ме забравил. И въпреки това казва, ама аз няма да спра да те търся, защото ти никога не си се измятал. Ти винаги си бил верен. Дори да не те усещам, това не означава, че връзката ми с тебе не е добра. И четем псалмите и си казваме, о, това е за мен. Това е за мен и това е за мен. И всички тия псалми, които Давид е писал особено, са произлезли от първа и втора книга на царете, от ситуациите, в които се намира. Вие може да прочетете в началото на някои от псалмите, директно си казва, Давид, когато беше гонен от сина си. Давид, когато ели какво си, когато се греши, също вицавее, и тези неща. Та, тая книга на царете не е любовен роман, мазноти, глизоти и такива работи. Тук ние наистина виждаме, като една шкурка, виждаме реалността на живота, описана в онова време, без Бог да крие абсолютно никакъв детайл. Ако аз се пишех и е било за моя народ, тя ще скрия половината работи. И ние това го виждаме постоянно в историята на всеки народ. Така е написана историята, че да излезеш най-великия народ, най-добрия народ, най-най-най. Обаче при Бог няма такова нещо. И това е красотата на особено първа и втора книга на царете. Бог описва дори неговите любимци в най-окаяното им състояние. Защо? Защото се оказва, че през цялата книга има една личност, която винаги е там, и това е Бог. Давид идва и си отива. Самуил идва и си отива. Саул отива си Михала, ние виждаме Анна няма я. Или синовете му няма ги. Но има една личност, която е винаги там, и това е Бог. И той е всесилен. И той сменя първосвещеника и казва: Или ти синовете ти повече няма да имате тази възможност, която имате. Аз ще избера Самуил. Самуил означава: Господ каза, Господ обеща. И, и ако прочетем текста, ще видим как Господ си го взима като една кокошка под крилото си и го обгрижва в както се казва, в подножието на Светая Светих, вътре в храма и показва нежност и благост. До степен, че в даден момент самият текст ни казва, че по това време нямаше слово от Господа и видение рядко имаше. Но когато Господ издига Самуил, ни се казва, че Господ говореше на Самуил чрез словото си и това слово се разпространяваше Изцелия Израел. Дали са писали послания, не знаем, но по някакъв начин това Слово е достигало на Та Бог е всесилен. Може да вземе дете на бездетна. После имаме Израел, който в гордостта си забравя Бога. И Бог му поставя най-големия враг филистимците. Филистимците е народ, който е дошъл най-вероятно от остров Крит с гръцки происход са били на древните гърци, мореплаватели. Идват и така опустошават и се оказа, че са едни от най-големия проблем на израелтяните. Израел вика към Господа за милост и Бог прави уникално нещо, ако като стигне момента ще обърнете внимание, че Господ позволява да бъде превзет ковчега на завета, символа на Божието присъствие. Един по един пете града, в които са живели тия филистимци, Бива унищожен от язви, болести и такива работи, до степен, че самите хора казват, взимайте си го, не го искаме. Бог е всесилен. В момента, в който си мислил, че си го хванал, че си го превзел, че, че вече го няма, че вече това всъщност се оказа, че това е момента, когато си вкарал таралеж в гащите. И боли, и боли, и боли. Бог има пълната власт да каже на един от царете, Самуя, Саул, уволнен си. Снимам, снимам, доверието си от тебе. Импичмент. И след това да вземе един друг, един дребен, един, който дори баща му не го считаше за достоен. Спомняте ли си как избраха Давид? Само отиде. Ние ще разгледаме и тази история. Самуил отиде и каза, един от твоите синове ще е цар. Сега ще го помажа извикай ги всичките. И он ги извика. И накрая, ми нито един от тях не е. Самуил казва, бе, нямаш ли други? Той, а, бе, имам един, ама той пасе овце, пасе патки. За друго, за друго, какво му е? И накрая се, казва, се оказва, че Давид, който е нишия в очите на семейството си, Господ го издига да замести Саул. Спомняте ли се Саул, когато беше избран за цар? Защо беше избран за цар? Защото е красив, защото е висок, защото е снажен. Та Господ сваля единия и издига другия. Който си поиска. И в тая книга ни виждаме тая благодат и тая надежда. Та виждаме Бог е всесилен, виждаме, че и Бог е верен. Бог избира Давид и му казва твой род, че дойде ще дойде това благословение, в което ще се благослови целия свят. И между другото, ние сме ползватели на това благословение. Ние го живеем. Спасителя Христос е от рода на Давид. Обещанието, което Бог дава на Давид, ще стигнем до него, се изпълнява в тебе и в мене днеска. Толкова е верен Бог. Три хиляди години са минали откакто това обещание е било дадено. И като четем историята, ще видим, че Давид, Давид Баяса Лута не е много качествен човек. Има падения, има трудности, да, има моменти на голяма висота, но после се едно отива под земята. И виждаме в живота на всички тия хора, които изборихме, както апостол Павел казва, виж благостта и строгостта на Господ. Божията връзка към тебе и към мене се изразява така, както и била при Давид. И при всички тия хора, които говорихме, Господ е строг, но Господ е и благ. И това го виждаме в твоя и в моя живот. Ще го видим в живота на Давид. Самата книга Царе, първо и второ Царе са, как да кажа, едни преходни книги. Има една промяна в, в, историята на, на Божия народ. Книгата преди Царе, голямата книга е Съди. И изведнъж отиваме на книгата, която вече имаме царе, имаме монархия. Т.е. Бог няма вече да издига Самсон, няма да издига Ефтай, няма да издига а, всички тия, които са Гидеон. Ами Бог ще взима по един човек Саул. в случая виждаме, че го уволнява. Но след това взима втори човек Давид и казва повече няма от този родче и от вашето семейство, че са абсолютно всички царе до момента, в който стигаме до Йосиф и до Исус Христос. Да виждаме промяна. Преди Господ избираше той от той племе, той от това племе, той от това племе, той от това племе. Вече казва не, от Юда и от рода на Есей. Ще бъдат всички царе. Друго нещо, което виждаме в тази книга е прехода на Израел от народ, който живее в племенна на организация в народ, който вече е нация. И нещо, което ги кара да се съединят, са филистимците, най големият им враг. Ако четете книгата съдии, ще видите, че едини от едно племе, Самсони от племето Дан, други от племето на Ефрем, третия от Еди, кое си племе. И, и те горе-долу племената си са, бият едни с други, с филистимците. Обаче става толкова голяма, че тези 12 племена всъщност се обединяват. И става нация, държава. И вече имат армия, която от всяко племе идват хората, които служат в това нещо. Защо? Защото врага, който идва е много организиран. Врага е много добър от военно действие. Те познават желязото, те познават и бронза. желязото, знаете, е много здрав метал. При война много, много помага. Те са напреднали в политиката. Имат централизирано управление. Т.е. това е много, много напреднал народ и изисква Израел да се обедини и да стане един народ. Толкова са силни, че изкарват такъва на израелтяните. Сред тях има и гиганти. Ама не гигант, някакъв, който а, е много висок, недорасъл или много бързо израснал и не може да си контролира действията, ами се казва Юнак от тях който е убил Еди колко си, колко му е тежко копието, колко му е тежък меча, колко му е тежък щита и всички тия Това е бил канара военен. И те на всякъде са всявали страх с него. Ние знаем от историята, че са атакували всички народи. И египтяните са атакували, са имали моменти над победа и изведнъж с израотяните. И тук виждаме отново Божието величие. Най-силният, мускули, сила от всякъде. Изведнъж кой отива срещу него? Давид. Овчарчето. Обивал е мечка, убивал е лъв и толкова. Царя му дава доспехи, ти си ама, тя тая битка не са води с тия е доспехи. Те не му стават. И Господ избира най-обикновенното, най-глупавото, най, най, как да кажа, най камъчета и прашка, да се бори срещу най-най доброто, което културата по това време има. Срещу желязо, срещу брон, срещу мечове, срещу всички тия работи и кой побеждава? Господ! Защото Той е велик и толкова е чуден. Последният съдя лош на Израел е Или. Последният съдя изобщо на Израел е Самуил. Та Господ не оставя народа си дори и да е покварен, дори и да минава през различни моменти. Или Господ му отнема всичко. казал: от твоя род повече няма да има свещеници. Дори обещанието е много интересно. Дори вие ще ходите, вашето поколение ще ходи, ще се моли на левитите да отидат, да свещенодействат някъде да, да има какво да ядат. Тоест Бог казва, вие ще станете просеци. Защо? Защото не бяхте верни към мене. Аз дадах отговорност, да насочвате хората към мене, да ги водите в правия път, вие вместо това си живеехте живота. И Господ издига Друг свещеник, ще го намерим отново в тези книги. Казва се Садок, това е свещеника, Първосвещеника по времето на Давид. И той първо свещеник, може би е главата на тия, които ние познаваме Библията, наречени Садокеи. Защото те са от аристокрацията. Ще видим и друга промяна. До момента на книгата на царете, особено първа, първа глава, ние виждаме, че Божията палатката, скинята, се намира в един град, който се нарича Сило или Силом, зависи от превода, който а, използвате. И изведнъж след първа книга на царете виждаме, че друг град вече става важен и ние го знаем всички – Ерусалим. Става огромна битка, филистимците превземат, завладяват израелтяните, приняват господния ковчег, Давид поема господния ковчег, но не го връща в силу, а го води в своя си град, в Иерусалим. И виждаме, че Иерусалим от второ царе вече става главният град на събитията, които стават в господния храм. И един ден Давид, стояйки там на хълма, поглеждайки скинята, поглеждайки двореца, в който живее, си казва, бе, не е правилно, бе, а бе, не е правилно аз да живея в палат, пък моя Господ да живее в палатка. Ще му направя дом. И Господ тогава се намесва и му казва, няма да ми направиш дом, много кръв си пролял. Но събирай пари, събирай материали, твоя син ще го построи това нещо. Та, виждаме колко прекрасна книга е първа и втора книга на, на, царете. Когато започва книгата, виждаме, че Израел е притиснат от всякъде и филистимците ги атакуват. Към края на втора книга на царете виждаме, че Господ, чрез, първо чрез Саул и след това чрез Давид, така смачква филистимците, че Израел се простира почти до Сирия, почти до Вавилон, това е днешен рак, Долу до Египет става една огромна държава. И виждаме нещо много интересно. Царя следва Бога, първосвещеника, свещениците следват Бога, идва благословение върху народа. Следващия цар, който е Седавид, е Соломон. Соломон, докато следва Бог, е мирно време. В момента, в който той започва да не следва Бог, стават буря в живота му до степен, че. Царството се раздели на две. Не само, че чужди народи тръгват да притискат, ами отвътре става разцепление. Защо? Соломон се отказа от Бог, от верността си към Бог, свещениците се отказаха от верността си към Бог и народа пропадна. И това, между другото, го виждаме във всяка една страна, във всяко едно поколение, във всяка една ера на живота на човечеството. В момента, в който тие, които трябва да стоят за Бог, се отказват и започват да следват своите си желания, в момента в който управляващите спират да имат страх от Бога и почват да мислят за себе си и за търбусите си, тая нация, тая цивилизация отива на кино. Та толкова е важна тая книга. Читейки, ние можем да знаем какво ще стане с нашата цивилизация, ако продължаваме по същия път. Господ прави Израел толкова велик, че преди Соломон да се греши, спомняте ли с той с какво беше известен? Че е най-мъдрия човек. Всички народи идваха при него да искат мъдрост, дори дойде при него и Савската царица. Явно и била много специална, за да може специално нея да я споделят. И тя казва, чула бях за тебе, ама сега виждам мъдрост неземна. Божия мъдрост. Накрая казва, твоя Бог е велик Бог. И виждаме в тази книга, докато а, свещеника е верен на Бог, царя е верен на Бог, народа процъфтява. В момента в който се обърнат нещата, народът, народът спира. Друго, което намираме е много интересно, един, един похват на писане на история, казва се хиазъм. Това е като буквата Х. В нашата, в нашата, азбука. Това е момента, в който той има много измерения, но едно от измеренията е Бог обръща съдбите на хората. Може би най-яркият пример е Лазар и Богаташа. Спомнете си. А, имаше един богаташ, който живееше в Висон, в Пурпур, ядеше партията нон-стоп и пред неговата врата имаше един бедняк, който стоеше, казваше се Лазар и молеше да му дадат поне трохите Къшиите от храната, която се е била хвърляла, Богаташа не дава. И в края на историята виждаме как цялата история се обръща наопаки. Лазар е флоното на Аврам, Богаташа е в ада и се мъчи, и Богаташа моли да му бъде дадено малко вода. Да топне пръста си и да му даде. А в началото на историята имаме Лазар, който се моли да му дадат къшите. Това е много интересно. Цялата книга е изградена, всъщност цялата Библия е изградена на това нещо, на, на този вид структури. Защото ако се покланяш на друг бог, а не на бога на Израел, историята показва, че никога няма да успееш. Всички други богове са като бога Дагон. Ако не знаете кой той, ще го, един от историите ще разгледаме. Това е божество, което беше превзет Господния ковчег и сложен в храма на това божество. Един вид, моя Бог победи твоя Бог. На сутринта стават, дагон, няма ръце, няма и глава. Тия богове са богове, на които се молиш, но те не говорят. В, в, в тая книга ще видим постоянно и Господ послуша, и Господ отговори, и Господ послуша, и Господ говори. Богът, нашия Бог е жив Бог, мили брати и сестри. Бог слуша, когато Ана се моли и Бог говори, когато Или се грешава. Бог не оставя никой да се мисли, че Той е важен за себе си. Обърнете внимание, част от молитвата на Ана казва, въздигна бедния от пръста. Това е та хиастична структура, за която говорих. Бедния го въздига, възвестява сиромаха от бонището, за да ги постави да седнат между князете и да наследат славен престол и обяснява защо. Защото стълбовете на земята принадлежат на Господа. И той поставя на тях вселената. Тоест, Бог може да прави абсолютно каквото си поиска. Това е много важно да обърнем внимание. Нечестивия или, който е бил дебел от ядене, от убиране на храма, от неморален начин на живот и неговите синове, накрая Господ казва, ще стане просяк той и неговия род. Той умира, не може да стане просяк, но неговия род ще станат просяци. А Анна, между другото, Анна означава благодат. А Анна и нейният син става сина и става един от най-великите хора, които са на, в Божия народ. И така нищо не може да спре Бог. Уж го превземаш, той пък чето и превземане те разбива от всякъде. Бог дава цар. Хората казват, искаме цар. Спомните ли си каква беше молбата на народа? Искаме цар като другите народи. Какви са царете на другите народи? Какви трябва да бъдат те? Трябва да са умни, нали така? Трябва да са харизматични личности, така да имат присъствие, като дойдат и поговорят да да, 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 завладеят. Трябва да бъдат едри, за да всяват власт, за да всяват страх и трябва да бъдат с една глава по-високи от, от другите. Нали, образно казано, да може като застанеш до него, да има едно такова притеснение в, в тебе. Е такъв беше Саул. Бог казва, искате такъв човек, давам ви го, ето ви го. Само, че той е силен, само, че той е снажен, само, че той е красив, той е много висок, обаче един път не се моли в цялата история. Един път не призовава Господа. И накрая виждаме, като навлезем в текста, невероятно лицемерие, Относно връзката с Господ и Бог каза: Няма да те търпя повече, въпреки че беше цар 40 години. И, и, и виждаме тези интересни неща и накрая та хиастична структура, как Господ обръща нещата, Соул, който беше с една глава над другите, знаете ли как умря? Стана равен на другите, отсякаха му главата. И Господ казва народа: Беше по вашата воля нека сега аз да издигна човек, който е по моето сърце. И там имаме историята с Давид. Та най-най-най, кой, който хората си мислиха, се оказа, че е най-големия провал, а този, който хората мислиха, че той падки пасе, всъщност се оказа, че е най-великия цар. И до днешно време, когато говориш на израелтянин или на, да, на за, за, великите години на, на тяхното съществуване, те ще кажат Самуил и Давид. За българската нация, кой е най-великият цар, който ни имаме? Симеон I. И военно бяхме добри на Три морета, ако си спомняте. И всички неща имаше много развитие. И духовно си имаше, и всички тия неща вървяхата. Ни си имаме нашия Симеон, те си имаха техния Давид и, и Самуил. Въпросът е. Ма може ли Бог наистина да е толкова силен? Може ли Бог така наистина да работи? Може ли Бог да сваля някой, който е в апогея на, на славата си, в апогея на силата си? Нали, филистимците, те мачкаха всичко през това време. Изведнъж се оказа, че точно в най-голямата сила Господ отвътре ги, ги смачка. Е, Библията казва, може. Библията казва дори, че Бог, ако поискаш, направи ново небе и нова земя. И ние го знаем това. И това е нещо, което ние очакваме. Друго нещо, което виждаме е, че тая личност Самуил. Първата част на книгата е основана на личността на Самуил, след това е основана на личността на, на Давид. Ама този Самуил, както ви казах началото, е много странен. Той е, как да кажем, предобраз на Христос. Ако, ако погледнеш живота на Самуил, ще видиш, ще видиш много черти на, на Христос. Самуил изпълняваше ролята на свещеник, ама не беше свещеник. Задок щеш да е баш свещеника по това време. Самуил изпълняваше ролята на цар, обаче не беше цар. Царът щеш да бъде Саул, след това щеш да бъде Давид. Самуил ще да е пророк, ама ние знаем, че не е най-великия. Кой е най-великия пророк в Стария Завет? С кой се срещна на планената на преображението? С Моисей и и с Илият, точно така Той е представителя на пророците. Обаче Самуил, Самуил не е пророк, но въпреки това, в труден, в тъжен, черен момент от живота на израелския народ, Господ му даде тая благодат да може да изпълнява функцията на свещеник, на цар и на пророк. Титлата, която е дадена само на нашия Господ Исус Христос. Ако си спомните историята от книгата Евреи. Там това е целта да покаже, че той е царя, че той е Пророка, че Той е свещеника. Та един вид в, в Самуил Господ в Стария Завет събра небето и земята заедно и каза: Ти ще бъдеш за момента, моя представител, след мой народ, докато издигна избранника си, който е Давид. И друго разбираме за този човек. Не само че има власт, не само, че има Божието благоволение, не само, че е чувал от Господа, не само, че е отсъждал правилно, не само тия работи, но той е бил страшно кротък. В момента, когато народа му казва много си стар, искаме цар, не искаме вече тебе, синовете ти, нещо и те не са наред, които ще те наследат. Моля те, отстъпи, за да може някой друг да дойде. Вие, ако бяхте на мястото на Самуил, какво бихте казали? Така ли? Да се затворя, аз тогава няма да се моля за вас. Аз тогава няма да, да ви казвам Божиите думи. Който иска, ето, тук ще бъда в, в моя град, където ще живея и, и това ще бъде. Като си искате цар, Его Саул там. Чуйте какво казва той към края си. А колкото до мене, да не даде Бог да се греша пред Господа, като престана да се моля за вас. Но ще ви уча на добрия и правия път. Само имайте страх от Господа и му служете искрено от все сърце, защото помнете или мислете колко велики дела извърши Той за вас. Така е тая личност, която ще разгледаме? Невероятна личност. Предобраз на Христос. В момента, в който го отхвърлят, той си моли Господи, прости им, защото те не знаят какво вършат. Газва, вас обичам Бог, обичам и вас, затова ще раздам свободното си време, след като ме пенсионирате и няма да престана да се моля или да ви уча. Втората личност, която е описана в, в тая книга е Давид. И тя е много важна личност. Ако си спомните, мили братя и сестри, в Стария Завет е построен на няколко главни фигури. Първата е Адам, бащата на човечеството. Нали? От него произхожда човечеството. Втора е Аврам, Бащата на Божия народ, бащата на евреите. Третия кой е? Моисей. Бащата на закона. Чрез него Господ дава закона. И третия е Давид. Бащата на царството на Израел, от който накрая ще дойде и Спасителя. Та, в Давид така е описан, че ние виждаме нещо прекрасно. Човек, който има сърце по Бога и човек, който прави неща, които които, ако ги направи някой от нас днеска, сигурно ще си кажем, той не е вярващ. неделя проповедите, ако си спомняте, псалом 32, говорихме за част от тия работи, които, които той е правил. И въпреки това, в мъката си, в радостта си, в, в гонението си, в тия работи, Давид намира време да излива душата си пред Господа. Положителна и отрицателна. Псалмите. Не случайно са в средата на Библията. Когато не знаеш какво да правиш, тръгнеш да отваряш, най-вероятно ще попадаш на, на някой псалм. Защо? Защо? Защото това е мястото, където твоята душа да бъде обгрижена. И да видите много важна личност в Библията. Първо царе говори за него, второ царе говори за него, трето царе в началото говори за него. Имаме псалми 150 глави, мечто. Половината Стар Завет ще кажа, че говори за него. И като четем историята в Библията, намираме много важни неща за него. Първо, Ерусалим, как е наречен? Давидовият град. Нали така? Все още нещо, което намираме. Месията, как е наречен? Давидов сине. Нали така? Давидовия син. Гаврил казва на Мария, Надява Мария, че Бог ще даде на твоя син престола на баща му Давид. Давид е много важен. Между другото, в един момент, който ще разгледаме тук, Давид отива да се бие, но неговите хора му казват: не дей да ходиш да се биеш. И начина по който го казват е много интересен. Искам да ви го прочита: не дей да се биеш, за да не огасне светилото на Израел. Давид е бил светилото на Израел. Толкова важна личност е в Божията история. Ма ние го знаем от началото. Ние го знаем като пастир. Пастир, не пастир. Пастир. Пасе овце. Най-малкия. Ма знаем, че е музикант. После знаем, че става оръженосец. След това става воин. След това става генерал на армията. Той така беше военачалника на, на Саул. Виждаме го, че народа го отхвърля, царя го отхвърля, настройва народа срещу него, почва да го гони, тръгва да го, да го убива, обявяваме го за момент, в който той е престъпник. Издънъж му се дава един невероятен шанс, в който той може да, да прекрати цялото това негативно нещо в неговия живот, като убие Саул. И те му казват неговите хора, убий го и проблема ти е решен. Целият народ ти обича обаче ги е страх от този управник, който е, защото той с много такава железен умру контролира хората, и те не могат да кажат какво искат. Убий го и проблема е решен. Давид какво казва, спомните ли си: как ще убия Божия помазаник? Което означава, че Давид обичаше Бога. До степен, че избираше да страда, вместо да се греши срещу Господа. Това е много важен урок за тебе и за мен, ама като стигнем в историята тогава. Въпреки това Саул, да, каза му, извинявай, аз направи грешка и след един, два, една две седмици пак тръгва да го преседва. И знаете ли къде отива Давид да се крие? В земята на муавците. Познавате ли някой муавец, който е много известен в Библията? По-скоро е муавка. Започва с Р. Знаете ли, че Рут е неговата прабаба? Та да намираме тая прекрасна връзка в тая чудна книга, където той отива и бяга при, при роднините си. Да виждаме Давид, че в някои от псалмите, Псалом 22 е пророк, той предсказва това, което ще стане със Спасителя. Виждаме го като писател на Божието Слово, писанието, книгата Псалми е написана част от нея. Но виждаме и другата част. Книгата я описва по невероятен начин. Съпруг е седем пъти. Има един билюк деца, две от тях са убити, екзекутирани. Не, убит. не, не умират от естествена смърт, ами екзекутирани. Едното от децата му се оказва, че е изнасилвач, другия е идолопоклонник и всъщност съсипва нацията. Имаме и красив един от синовете му, Адония. И там текста много уникално казва и Давид никога не му беше казал, защо правиш това или онова. Тоест, Давид му беше казал, аз съм цар, ти ще си цар, ти знаеш как трябва да постъпваш, няма нужда да ти казвам. Той син така се обърна срещу баща си, че искаше да го убие. Представете ли си трагедията в този дом? На той, който е човек по Божието сърце. Той, който написа, Бог му даде привилегията да чрез него Вдъхновен от Бог да напише слово в, в, в Библията. И Едония е убит. Имаме и Авесалом, който тръгна на бунт срещу баща си също. И спомните там, след като го убиха, как Давид плачеше: Авесаломе, Авесаломе, Авесаломе. Та Давид не беше най-добрия баща, не беше най-добрия съпруг, както ти и аз. Не сме най-добрите родители, но не сме и най-добрите съпрузи и съпруги. Но имаме Бог, на който можем да разчитаме. Давид беше голям приятел, имаше много приятели, но в един от псалмите той казва «Хората, с които разчупва хляба, те обърнаха петата си срещу мене». И то псалм е пророчески, що отговори също и за Исус. Човека, който потопи залъка си с мене, той ще ме и продаде. Та какво виждаме? Тая книга описва Божия народ като един страшно мощен двигател на кола, който не може да работи правилно. Нещо някъде трака. Ако не разбирате от коли, страшно мощен компютър, страшно мощен телефон, който забива постоянно и не може да се разбере защо. Законът е съвършен. Наставленията към царя, които Бог дава, са съвършени. Наставленията, които Бог дава за свещеника, са съвършени. Наставленията, които Бог дава за народа, са съвършени. И въпреки това, той е мощен двигател, мощен компютър, мощен телефон. Забива и забива и забива. Защо? Защото хората просто отказват да се подчиняват на Бог. И това е реалността в Твоя и в в моя живот, в която живеем, мили братко и сестро, има само един период от 30 години, в който имаме златното царство. И Давид е изряден, и Първосвещеника Садок е изряден, и всичко върви по мед и по масло. Богословската част. Защо имаме книгата първо и второ Царе. Защо преди тях е книгата съди? Да, хронологично така следват, но искам да обърнем внимание. Израел в книгата Изход излиза от Египет и отива в обещаната земя. Господ дава два закона. Първия закон е в Левит и Числа. След това, спомняте си, Бог ги наказа и поколението, което излезе. Бог каза ви, няма да влезете в обещаната земя. И излезе ново поколение. И това ново поколение трябваше да има закон и там имаме книгата Второ законие. Един вид същия закон се повтаря с малко добавки за народа, който ще бъде там. И там, ако си спомнете, Бог беше така определил да работи той хубав двигател на Божия народ, като казваше, бащите трябва да учат децата. Свещениците трябва да учат бащите. И виждате как може да се завърти хубаво той е двигател, без да има никакъв проблем. Ако свещеника учи родителя и родители учи детето си, нацията ще върви. Господ така беше разпределил държавата, че в разстояние на 15 км винаги имаше град, в който живеят левити, т.е. място, където ако имаш нужда от мъдрост от Господа, ти можеш да отидеш там, ако имаш нужда от поклонение и да изследваш Господа. Какво става обаче? Вие ако сте присъствали на нашите изучавания на книгата Съдии, точно там говори за тия проблеми, които те имат. И буквално текста казва така: А цялото това поколение се прибра при бащите си, а след тях дойде друго поколение, което не познаваше Господа, нито делата, които беше извършил за Израел. Къде е проблема? Значи Бог беше дал две неща, които да пазят народа. Бащите, патриархата, и след това свещениците, левитите. Тук виждаме, че се издънват бащите. Бащите спират да говорят на децата си за Бога. Откъде произлиза това нещо? Просперитета. Бог ги завежда в земя, в която тикат мляко и мед. И няколко пъти, ако си спомнете, ги предупреждава да не вземеш да си помислиш, че всичко е от тебе. Да не вземеш да обикнеш тия неща. Както съм ти ги дал, така мога и да ги взема. И ще предам на други народи и ще срина. Обаче, когато стане много удобно, изведнъж идва този момент, който ти си кажеш, а е, той Бог е супер, бе. дай да се насладя на това, което Бог дава, а не на този, който го дава. Резултата какъв е? Едно поколение, което не познаваше Господа, нито знаеше за великите Му дела. Поколение, което знаеше, че ако работя много и съм много трудолюбив, ще получа всичко, което искам. Ако изкарам достатъчно пари, ще получа това, от което искам. Ако съм много трудолюбив, ако съм много такъв, ако съм много такъв. И всъщност се получи едно поколение от атеисти. Нито Бог познават, нито великите Му дела. Иначе пари от всякъде. Каквото поискаш. Просперитет от всякъде. И виждаме първата система се проваля бащите, не учат децата си на Господа. Втората система, втората, как да кажа, линия на защита за израелците бяха левитите, бяха свещениците. Ако спомняте Съдии 17 глава, в Ефремовото племе се оказва, че има един човек, който си казва Михей, който решава просто е така от само себе си да, да извая един идол и да му се кланя. И на гости на този човек идва един левит. Левит е човек, който като види идолопоклонство, трябва да го смачка, както му и се смачка, ако си спомнете, златния идол, на който се поклоняха израелтяните. Левита отиде и каза, какво е това? Михей му каза, ела. Дойде и му каза, ако се държиш устата затворена, ще ти дам по една сребърна монета на година и ще дам чисто нови дрехи и ще ми станеш свещеник. И в този момент виждаме свещеника, който трябваше да отстоява Божията истина и поклонението към Бога, трябваше да направи много съдбоносен избор. Дали да следва кариерата си, да се повиши, да има пари, да има хубави дрехи и тия работи, или да остане верен на Бог и противник на този идолопоклонник. Предполагам, знаете историята, свещеника кляка и избира просперитета пред благословенията на това да бъдеш верен на Господ. Родителите ни изпълняват задълженията си, свещениците ни изпълняват задълженията си и Господ издига една друга роля хора, наречени съди. Те са никакви не са. Но когато народа изпада е в грях и извиква към Господ, Господ праща съдии, съдиите идват изправят народа първо греха, изчестват и след това повеждат, ако трябва да има военно действие, за да освободят народа. И това го виждаме да се повтаря постоянно и постоянно. Имаме Евтай, имаме Гедион, имаме Барак, имаме сумати съдии. И последният от съдиите в книгата, спомните ли си кой беше? Най-силният. Самсон. Толкова беше силен, че в цялата книга един път той не се помоли, и един път не цитираше Божието Слово. Обаче беше влюбен в неморални жени. Проститутки. И накрая единственото хубаво, което той направи, тая сила той използва да убие себе си и филистимците. Защото когато си силен, но не си с Бог, единственото, което идва, е най-големия провал в живота си. И книгата Съди, знаете ли как завършва? последния стих. В тези дни в Израил нямаше цар. И всеки правеше каквото му се виждаше за добре. Народ атеисти. Атеисти, атеисти. Няма кой да ги управлява, няма Бог, няма кой да ги учи на Бог, няма никакви неща. И тук виждаме една загадка, че няма цар. Явно, следващото нещо, което ще дойде, е цар. Между книгата Съди и между книгата Първо царе има една малка книга с четири глави на името на една жена. Знаете ли коя е тая книга? Рут. Тая книга завършва последния начин. Разказвайки историята на Рут, последния стих, който се намира там. Овид се роди на Есей и на Есей се роди Давид. Един вид Господ в Съди казва, нямаше цар, всеки правише каквото си иска. В следващата книга Руд казва, Давид. И в следващата книга, първо царе, която ние ще разгледаме, подготвя почвата за този Давид, който ще дойде, който ще бъде като нашия цар Симеон. И от историческа гледна точка, защо е важна тая книга? Тая книга описва най-великата история. Историята на изкуплението. Тя е история, която наистина е станала. Ние имаме исторически, археологически доказателства. Но когато тръгнем да разглеждаме, ще обърнем внимание, че тя прилича много на приказките, които четеме. Приказките, които четеме са лошо царство, лош цар, лоши хора. То не винаги е било лошо, но извънъж нещо става и става лошо. Няма една приказка, която казва, че решението е политика, решението е медицина, Решението е наука или решението е образование. Една приказка нямаме, която да казва, че това е правилният начин. Винаги всяка приказка казва, че идва спящата красавица. Идва снежанка. Идва крали Марк. Идва личност, която носи победа, отеха, от освобождение. Историята на първо царе е точно тази в народ, който е в тъмнина, никой не знае за Бог. Нямаше цар, всеки правеше каквото си искаше. Свещеникът, че тем е бил пълен, неправилен човек, заедно с неговите синове. Когато народа стене и иска, текста ни казва, нямаше слово от Господа. И видение почти не се намираше. Тия хора буквално са живяли както ти и аз сме живяли преди да познаем Господа. С нашите се разбирания, ограничените си умове. И в този момент Господ не праща политик, не праща учен, не праща лекар, а праща спасител, който е предобраз на Твоя моя спасител който е всичко в едно, прекрасния и великия личност, която дойде и победи змея. Личност, която да даде благодат и сила на тебе и на мене. Но до тая личност, в която ние вярваме днес, как се стига? Заповядайте следващата сряда. Ще изучим как започва тая чудна, прекрасна история.